Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Мартин Гергов, а вие сте в рубриката ми Сподели с Мистер 3 Hours. И темата, по която ще си говорим днес е... Само да чакам камилата да спре... А, спре! И темата в днешното ми предаване е... Най-важното, което трябва да знаете, ако за първи път пътувате до Абу Даби и обратно, разбира се, от София. Демек, за първи път сте турист в Абу Даби! В момента пътуваме към арабската пустиня на Абу Даби. Добре дошли в арабската пустиня в Абу Даби. Hello! Ако изгледате до края това видео, както и ако посетите моят блог magergov.com, наистина ще разберете какво трябва да направите и колко много пари, нерви и средства ще се спестите, ако сте решили да отскочите на почивка в Абу Даби или пък в Дубай. Те са на една ръка разстояние, на около 120-130 км, един от друг. И така, всичко това, което ще споделя днес, то е на база моят опит. И започваме, разбира се. Така, значи, камилката е тук, така по-добре ли е? По-добре е, добре. Така, ние тази година решихме да отскочим на почивка в Абу Даби, защото имах там един подаръчен ваучер, който трябваше да го използвам до Абу Даби и си викам, що да не го използвам, т.е. не до Абу Даби, ми е смисъл до един куп страни, но аз реших да е нещо по-различно. Изобщо не ми харесва така да ходя в европейските столици, защото ми някакси едно и също. Примерно отивам в София, ми то ми е като в Атина, то ми е като в Париж. Бе, почти едно и също, идентично. И си викам, абе, дай да отскочим до Дубай. Да, ма, за Дубай спряха в един момент полетите, директните от София и остана до Абу Даби. Добре, викам, отиваме в Абу Даби. Още на летището, когато отидохме, всъщност разбрахме, че поне от един местен жител в Абу Даби каза, че Абу Даби, вика, е по-хубаво, вика, е в Абу Даби от Дубай. Сега дали, защото той живее там, или наистина е така, както той сподели, повярвахме му и така не сме ходили до Дубай. Демек, един вид разликата е нещо между Дубай и това и Абу Даби, нещо да кажем, като все едно, че Слънчев бряг е Дубай, пък Абу Даби е нещо, примерно Бургас. Бургас! Бургас е готин, много готин град е между другото Бургас и със сигурност поне бургазлии ще го потвърдят това нещо, а и много други хора. Но сега да се върнем към темата за Абу Даби. Тук аз съм си нахвърлил всъщност няколко нещица, които са най-важните и които задължително е хубаво да ги направите. Първото нещо, първият въпрос, който трябва да се зададете, когато пътувате за Абу Даби е: коя самолетна компания да изберете? И веднага отговарям, разбира се, Wizz Air. Защо Wizz Air? Ами защото Wizz Air, уважаеми зрители, просто предлагат много тънки цинички. Демек, хубави цинички за нас българите, нали, които нашия стандарт на живот, очакваме все политиците, нали, да го правят и само гласуваме и нещата не се оправят. Така че, ако трябва да изберете самолетна компания, с която да пътувате, моят съвет е да изберете Wizz Air. Когато изберете обаче Wizz Air, за да ви излезе билета още по-така на добра цена, си вземете само ръчен багаж. Сега, ако отивате за 10 дни, аджеба, колко трикс ще ви трябва толкова? Вземете си ръчния багаж, тя турбичката е така толкова, чантище, на себе си, закачете си на себе си още една такава чантичка, тип банан, знаете ги тия чантички. Никой няма ви направи никакъв проблем, пък и никъде не слага чантите да ги мерят, дали се хващат там в, нали, има едни специални места, където слагат, сега да видят толкова е дълга чанта, толкова сантиметра, глупости на търкалета, на жълти лалета. Така, значи, взимате си
Уизър, обаче си запазвате полета е поне е така едно около 3 месеца преди полета, тогава излиза най-ефтино. Ако пък още за напред си го запазвате, още по-ефтино. Но сега, моят съвет е, хубаво е да си, за да не ми изгори билета поради някаква причина, ако да кажем нещо не можете да пътувате точно в този ден, нещо изникне някакъв ангажимент, нещо си, тогава може да видите опциите на Wizzair, където да си да може да имате възможността да си анулирате или да промените полета си, но без да ви изгорят паричките, които сте дали. Не, че те са много, ако сте си запазили няколко месеца преди това, но все пак също трябва да ги губите. Така, друго изключително много важно нещо, даже най-важното от всичките е международният паспорт. Хубаво си проверете срока на годност на вашия международен паспорт и ако имате по-малко от 6 месеца, даже по-малко от 7, включете ги 7, моят съвет е направо да си подновите паспорта, защото може да си имате проблем на граница и да не ви пуснат. По закон, по принцип, специално за паспорта, при пътуване до Абу Даби, значи трябва да е валиден минимум 6 месеца. Абе, нека да има 7, айде 8. Не знам, моят съвет е да си го видите хубаво и да внимавате да не е по-малко от 6 месеца, защото ще ви изгори полета. Лично аз си го поднових моя за това пътуване. Друго нещо много важно е PCR тест. Трябва към днешна дата да си направите PCR тест или да сте вакциниран с първа, втора, трета, бустера, мустерна и не знам си още какви идиотски дози против COVID-19. За всеки случай, най-добре е да си направите PCR тест, колкото и да имате ваксини, защото в Абу Даби, т.е. не знам там дали ще ви ги признаят, ако трябва да ходите някъде да посещавате молове или пък на плажа, там обикновено искат и да им покажете тяхното приложение Al-Hosn, който да изпише, че вие сте се буснали с ваксини. Като съм попал на доста места, където пише, че всъщност за Абу Даби има отделни ваксини, т.е. те си имат някаква тяхна ваксина, на която са привърженици. Абе, омотана работа! Така че направете си едно PCR тест, че PCR тест ще го проверяват тук на нашото летище само, никъде другаде, а да, и в Дубай, в Абу Даби, където ходих, нали, по разни местенца и казват, имате ли това PCR тест, че и аз казвам, да, турист съм, ето ви, той беше изтекал срок на годност, те го поглеждат, казват, добре, супер, ево, са човешни. Просто съм попадал на човешни хорица. Иначе, ако са някакви такива заядливи, кукуруко нещо, казвам, не може тук, как тук, ваксини, така. Преминаваме към следващото много важно нещо. Хотел. Не, че като идите в Абу Даби, не можете така да спите на пейката, някъде да се излегнете на плажа, защото топличко, няма студ, през нощта топличко, през деня топличко, може да се спите е така някъде на пейчеса, може на плажа, ама сега, ако полицията нещо ви види, сега, не знам, може да си имате проблеми. Но разбира се, сега отишете си на почивка, хубаво е да си вземете хотелче. Така хубаво да си почините. Моят съвет при избора на хотел е пак, нали, да си направите резервацията заедно с самолетния билет. Тоест, поне така да го има едно 3 месеца. Тогава ще ви излезе най-ефтино. А още по-ефтино ще ви излезе, ако си го направите през месеците юли, август, септември. Даже юни. Сега казват, че през тия месец е било разбираш ли, горещо, много горещо било, ма не е хубаво да ходиш там. Глупости, пълни глупости, пълни глупости на зъркалите. Колко път толкова горещо? Преди там има хора, да не би да се изнасят от града през летните месеци. Пълни глупости на търкалета. През другите месеци било по-хладно. И колко по-толкова хладничко? Ай, с 10 градуса, с 20 градуса. И какво толкова? Глупости. Има климатици, климатически, ви толкова горещо, някъде се разхождате през деня, пък ще влезете в някакъв магазин, малко се студите. На мен специално температурата ми беше баш-баш. Дори в пъти ми харесва много повече, отколкото температурата през летните месеци в България. Така че, заедно с полета си резервирате и хотел, като моето предложение за хотел в Абу Даби, бюджетен хотел в Абу Даби, който се намира в баш центъра на Абу Даби. До него има сумати магазинчета, такива големи, откъдето може да си пазарувате. Има тази най-известната улица за туристи, Корнише, е на
пеша може да се отидете до нея, не ви трябва да хващате някакви таксита, максита, тя е на около километър и половина от хотела. Така че ние си резервирахме хотел Grand Mercury, Majlis ми се казва другото, но Grand Mercury Abu Dhabi, то е само един. Много хубаво хотелче, значи за двама човека на вечер се връзва, за двама човека на вечер се връзва по около 160 лева, ама с включена закуска. Закуската е мега яка, супер е, така че вземете си оферта с закуска. Абе с закуска, оттам нататък няма смисъл другото. Вземете вие сега, нали, няма да стоите само в хотела, хапвате сутринта и си излизате, си обикалете. Така, друго много важно нещо, много хубаво на този хотел нещо е, че стаите, те са си като апартамент направени, вътре си има печка, на която може да си готви с котлони, има си микроволнова, има си климатик, има си посуда, финици, лъжици, чини и чаши, има си кафе машина, има си... Абе всичко бе, всичко си има, супер! С високи тавани, големи стаи, супер! Също така, много важно е да отбележа, че този хотел ме впечатли с това, че дори да си откажа резервацията до 18 часа в деня на резервирането, местно време, тяхно време, те не ми удържат никакви пари. И добре, че имаха тази опция, защото нашият полет го отложиха с един месец, поради незнайни причини, така бяха решили от Уизер, и ние съответно си променихме резервацията. Така че тази опция е уникална, просто уникална опция, първи път виждам такава опция. Деня всъщност на настаняването, обикновено настаняването от 2 часа, те ви дават опцията до 6 часа, ще можете да откажете, няма да ви вземат никакви парички, иначе ако откажете по-късно, нали ще ви вземат само за един ден, нормално. Така, разбрахме се и за хотела. И вече... Кацате в Абу Даби, ние кацнахме вечерта някъде към 10 часа. И сега първото нещо, което трябва да знаете е, нали, че от Абу Даби до центъра няма метро. Аз си мислих, че има нещо метро, но метро има само май в Дубай. За да стигнете до центъра, един е вариант с такси, другия вариант с автобуси. Автобуси, трябва да сменете 1000 автобуси, не знаеш къде, какво, що, абе, дай добре с такси. Разбира се, ще си вземете такси. Защото такситата са по-евтини от България. Абсолютно по-евтини от България и съвсем нормално, може би, защото там бензина е 1,60 лв. Лев и 60, за разлика от нашия, който е 3,40, 3,50, 60, не знам колко е там вече и така нататък. Така, в Абу Даби има само една компания за таксита. Има и там някакви други, тинкери-минкери, нещо си, частно нещо си правят хората, но може би тази е някаква такава държавна компания. Само такива таксита има и всички са облечени по един и същ начин, който ми направи много голямо впечатление. Всички шофьори са с риската, въртовръзката, смисъл, с една и съща униформа, много културни, супер. И цената е абсолютно евтина. Разбира се, такси е евтино да пътуваш в Абу Даби. В сравнение, нали, с нашия стандарт. Така, друго изключително важно нещо, което трябва да направите обаче, за да си поръчате такова такси, е да си инсталирате приложението за таксите в Абу Даби. Влизате в това Google, какво беше, там в телефона си, там с, където си взимате и си инсталирате приложение, ще му забравих името в момента, и пишете Абу Даби такси. То е само едно, ще ви излезе, инсталирате си го, обаче друго нещо, много важно нещо е, че трябва да си вземете арабски номер към някой мобилен оператор. Защо трябва да си вземете задължително арабски номер? Веднага да ви казвам. Значи, аз началото си казах, абе, сега там интернет, али от хотела ще го ползвам, то е безплатен. Е, добре, ма като излезете навънка, наляво, надясно, като трябва да обикалете, вие не знаете къде се намират обектите. Ако имате някой такси, той като ви види, че сте чуждец, се кара мъкара, може да ви прекара откъде или не. Вие не знаете къде се намирате точно и къде е място, където искате да идете. Затова, ако си вземете интернет, предплатен интернет от България за Абу Даби, първо, то е доста, доста скъп за нашите стандарти. Моят оператор ми дава 200 мегабайта, за колко ми даваше, за към 40 лева ли беше, 30 лева ли беше, не знам, или нещо, 25 към 40 лева да е било максимум, не знам, трябва да видите. Така, 200 мегабайта, какво са 200 мегабайта, бе? Какво са 200 мегабайта? Нищо, безплатни разговори за България, йок, няма. А те също са доста по-скъпички, защото все пак това е Абу Даби, Обединени арабски емирства.
Затова, още като слезнете на летището, си взимате арабски номер за туристи. Има обаче няколко фирми, такива мобилни оператора в Абу Даби. Вие ще търсите Дю. Дю, на база опита ми и на база доста четения в интернет, съм се отделил сигурно за тая почивка поне един ден да чета в интернет, да гледам видеа, ходили до Абу Даби, коментирали какво си взели така нататък, за да стигна аз до този извод и да ви дам абсолютно безплатно тази информация и на вас. Пък вие споделете, нали, за да научат и другите. Споделете това видео, за да научат и другите хорица за тези важни нещица, в случай, че решат да пътуват до Обединените арабски емирства. Така че още като кацнете на летището, се взимате карта Дю, никоя друга, тя ви дава. Тя струва, колко струваше? 49 дирхама, мисля, че беше, само да не ви излъжа един момент, само да погледна картата Дю. Да, тя струва 49 дирхама или 13,4 долара. Сметнете ги в български пари колко се получава. Нещо около 25 лева, али 28-30 лева да са максимума, не са по-малко, са от 30. И ползвате 2 гигабайта интернет. Един ви го дават, нали, още с активирането на карта. Другия в приложението трябва вие сами да си го активирате. Той се води като подарък. Така, 30 минути за разговори в Абу Даби и интернационални пише, но с България не може да се свържете. Защо не знам, пробвах с Гърция, става, с България не става, може би има някаква врътка, нещо за българските туристи, не знам. Така, супер удобна карта, супер изгодна, така че вземете си нея, има, разбира се, по-високи планове, на място ще решите кой ви е всъщност най-добре. Но най-добре е да си вземете най-евтинкия план, пък после от приложението ще си го презаредите, като искате повече интернет или минути. Viber, WhatsApp, Facebook, разговорите не стават. Може си пишете, получавате съобщение, някой път са закъснение, но не стават. Затова, ако искате да ползвате някое приложение за разговори, това е Botim. Botim. Инсталирвате си го, казвате и на този, с който ще си говорите през интернет, нещо си пишете, това да си контактувате и той си инсталира Botim и всичко е точно. От там нататък. Може би си задавате въпроса, какви са цените на храните. Ефтинко, бе, ефтинко. Разбирате ли? Ефтинко. Даже по-ефтинко от България. В хранителните магазини ефтинко. Е, да, кофто е, че в хранителните магазини примерно няма алкохол. Има бира, но тя е безалкохолна. Насякъде, в нито един хранителен магазин алкохол няма да срещнете. Просто е забранено. Това е. Но това не означава, че не може да си купите алкохол в Абу Даби, но не може да го пиете навънка, защото ако ви хванат штрак, може да ви вкарат и в ареста. Затова, откъде да си купите алкохол в Абу Даби? Ха! Личното на нашия хотел имаше. Аз всичко съм проучил, ко си мисля, че аз няма проуча. Все пак съм бижуен, ало. Така, значи, още преди това, аз влезнах да видя, аджиба, наистина, нали, па няма откъде, какво си купим тук, нали, в Абу Даби алкохол, че нещо, винце, минце, това, онова. И тази си мислих да се взема тук от България, защото може да си носиш там може до 2 литра винце. Ама сега знам ли, моля ли, не моля ли, май до 4 даже пишеше. И какво да видя, чудо на чудесата. Gray, McKenzie & Partners. Това е една компания в Абу Даби, която има така доста магазинчета в Абу Даби, в Дубай, нали, поръчки има, които ти ги изпълняват онлайн, може да си поръчате онлайн и тя ви носи алкохол на мега добри цели, по-добри от BG. Лично до нашия хотел Grand Mercury, линк към него има в описанието на това, на видеото, лично до нашия хотел се намираше и един от техните големи магазини на два етажа, един е отгоре, другия е долу в мазата, на около километър и половина разстояние и оттам се взимахме алкохолче. Значи индийското е много супер яки цени, индийско уиски си бях взел, за първи път пия индийско уиски, мислех, че ще ме боли главата на следващия ден, ама йок, не боли, супер! Супер уиски, казва се Royal Challenge, yeah, много яко име. Така. Къде обаче е най-скъпичко? Най-скъпичко е в мола. Нали говорим такива за хранителни нещица? Нормално. Молът е в нашия, в България също е скъп. И там отидох в мола да го видя какво е, хич не ме впечатли. Дай за малко да се тръгна, защото той от охраната ми иска сертификати, аз докато го намеря, той пък си стегал срок на гол, си кажа, че я му го покажа. Показах му го,
Ма човек как заповядайте, нали, вижда, турист съм, кога да прави? Сега някой лев там да изкарат, файдичка, кога да правим? Та, влезнах мола, отидох, викам кога да хапна, хайде да хапна, викам един дюнер. Тук, нали, стерешко, защото много ги хвалят, много хубави били, много хубави били. Отидох, ма, да е такова маничко дюнерче, в мола, ба, 16-18 лева платих, за е такова дюнерче. Та, викам, бе, бе, и направо си тръгнах, викам, кога да обикарям, нищо не ми харесва вътре, и си тръгнах направо, викам, ще обикарям из града, но навънка цените са абсолютно нормални, така че, ако искате да си хапнете хубаво, седнете си някъде в заведенията по уличките, има такива малки заведения, по-големички, супер готино, много готино, готино готвят, нормални цени, разумни, супер. Така, плажове, сега може да идите в Абу Даби, да идите на плаж. Плажове има наблизо, хващате едно такси и сега ако не искате да ходите на корнише, искате някакви такива в по-джиджи-биджи плаж, отивате до съседния остров, той има мост до него, хващате едно такси, отивате до съседният остров, който се казваше Аре, излезнаме от Акъла. Не знам, забравихме, излезем от Акъла, но хващате едно такси, питате даже в хотела къде има хубави плажове, те ще ви го кажат, ще веднага на момента този остров, за който ви говоря, той е на около, колко да е, бе? Някъде на около 15 км, нещо с такси, супер готино, местенци, нямаше хора така, джугърмагра, много, нали, нормално си бяха хората, може би от сезона, но има вход, защото все пак ползваше шезлонг и чадър, и общо пъти колко беше 20 дирхама, демек 20-21 дирхама, демек някъде към 10 лева за чадър с шезлонг. Обаче искаха ми да покажа PCR тест. Да, съм гледал някакви отзиви, че някои хора са ги връщали, защото са нямали валиден PCR тест, нямали са ваксина. Аз пак така вика, че да покажа моя изтеклия. Чъгър-мъгър, тук търся, направиха ми проверка на чанти, защото имах там фотоапарати, такива неща, те си викат сега, що да не носят всеки бомбир, да видиш тук да решил да ни взривява плажа. Така, почнаха проверяват, аз така, въпреки че не знам английски, вкарах чувство за хумор, това момента викат, да бе, да видиш наш човек, викам, хубаво, може би заради брадата сега. Възможно е, възможно е. Така, много е хубаво на плажа, супер е, водичката топличка, хубавичка и на плажчето е хладненка. Значи аз ходих към 3 часа, абе не е като във баш в града, в града си е жегичка. Ала сега мен си ми харесва жегичката. Но на плажчето вече, очудващо, доста хладничко, много приятно, оба много приятно. Топла водичка, супер, бистра. Сега, друго важно нещо, което може да посетите, са един куп неща там, които може да посетите. Джамията, ами аз не отидох, сега всички казват колко е хубаво, ами не знам, не ми харесва, пък аз нямам, просто не е в моя стил. Аз приемам, викам, искам един сафари, в пустинята, много искам къде в пустинята, и така, с камилата, джигър, с камилката, джигър, и викаме, дай сега с падамата, дай да идем на сафари. Погледнах тук там в интернет, ба, по 160 лева искат на човек, викам, бе, ти ба, 160 лева, я викам, сега се прежаря, пе ще ги дарем сега 160, ако да правим, ще дарем по 160 лева, обаче, викам, гледнахме така, се вземем за хапване, такава арабска манджа, защото сега арабска манджа, друго сега там да видиш, не мога да видиш българска манджа, отиваш там, искаш арабска манджа да хапнеш. И гледаме такава един туроператор, такава туроператорска, така малка фирмичка, така доста прилична и викам, дай да питаме там, ти ще превеждаш, аз ще питам, защото не знам английски. Бри, викам, и се оказаха баш, супер, значи нашите хора. Веднага човека, най-мери, обади се и за по около 90 лева на човек, сафари. Дойдоха с един голям джип, такъв бял, Тойота, какво беше като на Бат Бойко. Взеха ни от хотела, закараха ни в пустинята, която е на около 80 няколко километра от Абу Даби. Оттам сафари, жрали, по дюнетите, супер яко. В видеото, предполагам, сте видели в едно от видеята, има го на края на видеото, между другото на това видео, да видите кога е сафарито и част от Абу Даби. После спират в пустинята, да гледате камили, да се снимате, да се парзалете по дюните с една специална тяхна шейна. По пясъка, за първи път се парзалях с шейна по пясъка, както и за първи път видях истинска камила. Може да яздите камила, ако искате, всичко това е включено в пакета, разбира се. И накрая отивате в оазис. Пустинята, един оазис, супер як оазис, хората ви осигурили програма с кючекиня, джагара-магара, разбираш ли.
с там един друг, там върти разни акробатични номера, прави с една цялата шапка свети в на разни светлини, целият той свети. Абе, супер шоу програма, осигурили ви безплатна храна, нали, месеце печено на скара, там Борис Борис, там техници манджи направени в арабски стил. И който иска, може си има да се вземе и алкохолче. Уа! Викам ба! Биричка ли ме? Може да си купите биричка, тя не е включена в цена, трябва да си купите допълнително. Мисля, че беше 20 дирхама, нормално за два местенце. Но ме очуди, че нали, значи там може да и там, нали, сега как няма да може. Може да всякъде ме се правят на чушумиги и тема, айде. Мисля, че по-нататък ще си може така си пивате, където си искате. Що има магазинчето за алкохол, че какъв е проблема? Ти трябва да се напиеш като кютюк, който се напие като кютюк, че ще го арестуват там и айде, това е. Просто взимат някакво решение и готово. Та! После връщат, нали, обратно. Общо някъде към 5 часа е цялото сафари, всичко това нещо. Много яко, много готино за по 90 лена човек. Е, къде го има това нещо? Къде го има това нещо? Много яко. Та, в крайна сметка, уважаеми зрители, изключително много ми хареса в Абу Даби. Абсолютно такива добри цени. Коренно различно място. Така че ако се колебаете, къде отидете за следващата си почивка и не сте ходили в Абу Даби, възползвайте се от цялата тази информация и приятна почивка. Благодаря ви, че ме гледахте. Ако това видео ви е харесало и желаете да помогнете и вие на други хора, които също тази информация ще им бъде от полза, просто споделете това видео във вашия Facebook профил или където вие решите. Благодаря ви, че ме гледахте и до нови срещи! Mr. 3 Hours Fitness Diets Emotions and Love.